С край на първи рунд. Вижте Бероеца, културовед Гълън, след което продължаваме. Тук е. Гъс. 4. И пак 4. Мило е. Здравейте. Тък му решаваме едно судоко. То е елементарна работа. За глупаци. Само не мога да схвана правилата, ама... Както и да е. Питай. Левски или ЦСКА? Левски или ЦСКА. Аз и преди години съм говорил на тази тема. Ама те, Иван и Андрей, помнят колкото маймуна дуром с гадулка. Както и да е. И тогава казах, и сега ще кажа. Половин София е за Левски, другата половина е за ЦСКА. А пък цяла Стара Загора е за Бероя, което какво прави? 100%. Тръгвайте, бероици, в атака. Публиката на стадиона чака. Няма Левски, няма ЦСКА. Само Бероя. Няма Гари Родригес. Няма Джон Гоприсо. Има Дончо Атанасов. Или купи Дончо Атанасов. Марадончо Атанасов. Но както е резерва е Куцукончо Атанасов. Това говоря за оне, дето вкара на Черноморец по море. През 2010 година Бероя спечелва за първи път в историята си Купата на България с гол на Дончо Атанасов в продълженията. Песните на Бероя не са просташки. Значи, вътре има диалог, вътре има разбиране. Излиза един човек пред публиката и пита, интелигентно пита, има ли бероици? И те отговарят, има! Защото че излъжат, ако кажат, че няма. То се вижда, че има. Не мога да викаш няма, на това дед го има. После, то същия човек вика, колко сте? Не, той вика, защото не чува. Това означава, че има проблеми с вестибулярния апарат и като завие наляво пада. Но все едно, той си, колко сте? И те викат, много! Забележете пак. Интелигентен отговор. Те не знаят колко са с точност, те не се броят. Това са много хора. Той не може да каже, вижте, ние сме 5438 човека, е! Ами ако Георги Совкин е на стадиона, няма се получи цяло число. И те, като не знаят с точност колко има бройката, сега не може да почнеш да броиш първи, втори, трети, четвърт, не спи там, пети ще и така. Ще мине целият матч, даже домакина вече ще почне да прибира мрежите. Дончо Атанасов, разбира, ще си допива втора, трета бира в двата кестена, докато до другите. Така че не може да броиш те първа и това отнема време. Затова много. Както ви казах, публиката е адски учтива и възпитана. Слушам Левски и ЦСКА по цял матч викат за това, Чакай бе, вие за едно полувреме 200 евро раздавахте бе. Вие въобще не ги пестите бе. Това се едно раздаваш флайери за шофьорски курсове в подлеза на Плиска. Ай малко приберете ги тия гениталии бе. Айде и запомнете и света и града е Бероя. А така, абе чакайте аз да ви питаме на работа. Да не би пенсионерите и гълъбите да произлизат от едно и също нещо. Происхода да има общ, дето се вика. Защото, що си клатят гълъбите? И ако плясна сърце, дали ще се стресне пенсионер? Я да пробвам. Там един пенсионер се раздетя. Гледай го. Чакай бе. И прави така. И сега ме гледа стреснато. Глупав съм.